Здравейте! Аз не си чувам химна, затова, съм така в изчакване. Трябваше да започнем с африканския химн, обаче не го чух. Въпреки всичко, темата, която днес съм подготвила, е за много интересни инструменти от цял свят и ме вдъхнови всъщност една мелодия, която така се е забила в главата ми. Точно африканския химн, който баща ми пееше, когато бях 6-7 годишна. И в търсене на човек, който да ми помогне в това околосветско пътешествие, благодарение на инструменти и музика, намерих този прекрасен музикант, вдъхновяващ човек, Росен Захариев Роко, който днес е донесъл една много малка част от колекцията си от страхотни инструменти и започвам веднага, гмуркам се в това море музикално и започваме да разглеждаме какво си ни донесъл тук Роко. Първото нещо, мисля, че с което започваме, е тази мбира. Много, много интересно име. Именно от Африка идва този инструмент. Да, от Зимбабве. Повечето хора я знаят като калимба. Но калимбата е всъщност нейната западна версия, която е представена в Западна Европа, защото този е малко по-труден инструмент, но е много по-добър от самите калимби, защото това е оригиналният инструмент на Зимбабве, хората Шона People, които са получили знанието за мбирата и за музиката в сън. Всичко е дошло в сън, чули се я на сън и след това се я осъществили от хиляди години. Тя е постигнала вече връх в развитието си. Да, вече знам, че хиляда години това, именно това племе Шона. Кажи ми твоята страст към колекционирането на такива инструменти. Ти си, за теб музиката е така един много вдъхновяващ свят. Излизаш извън рамките, извън ограниченията. Кажи ми как се запали по колекционирането на такива инструменти. Ами това ми се случи, докато бях в Америка и учех джаз, изведнъж попаднах на... Открих музики, които ме впечатлиха. Главно мароканска музика и въобще африканска музика като цяло. И след това отидох 2-3 пъти до Марокко, за да изследвам нещата и толкова надълбоко се гмурнах, че още не мога да излезна. И така стана уж случайно, но всъщност няма нищо такова. Може ли да посвириш на мбирата, да чуем звука, който ние чухме малко от всъщност едно африканска група, която свири на... В клипа, който пуснахме, между другото, мбирата беше в едни такива кръгли, големи, дървени, като не знам... Тикви, калабаши, които те по този начин усилват звука, защото иначе той е леко тихичек. Резонира в кутията. Да, и го слагат така вътре, за да има по-силен звук. А така е по-нежно. Супер. Добре, ти свириш на една сцена, аз съм те виждала на сцена с Белослава, излизал си с много и наши, и чужди музиканти на различни международни сцени. Как интегрираш подобни инструменти в една песен на Белослава, например? Музиката винаги сама си показва какво има нужда и много интересно, че старинни инструменти могат да влезнат много добре в модерна музика. Например, тези кашиши, които са от Гана, но са стигнали до Бразилия с слейв трейда и всъщност се използват главно в... се свират с биримбалото, което прави музиката за капоера. Но те ми дават контрол, който никой друг шейкър не може да ми даде и могат да направят доста сложни перкусии. Това са невероятни, много силни толкова и прекрасен звук. И предполагам, има значение големината и това, което се вътре. Да. Има различни семена, доколкото знам, се правят кашишите. Да, не съм я отварял, но според мен са някакви шишки. Всичко естествено по тях. Няма нищо изкуствено. И звучат много, много по-добре от всяка друг шейкър. Да. Добре, значи, това беше Зимбабве, това е Гана. Гана. Това са кракаби, които са мароккански кастанети. Знаеш ли, че донесох такива кастанети на Васил Вутев, в един прекрасен барабанист, който поздравяваме. Той ме свърза и с теб. Той каза, видях от Роко едни мароккански инструменти, които много ме впечатлиха. Моля те, донеси ми. И всъщност аз му донесох точно тези кракеп, нали? Кракеп, да. Да, кракеп. И в Марокко по улиците има едни музиканти, които се разхождат и свирят на тези инструменти. Легендата, между другото, казва, че кракеба всъщност е...
знака на времето, когато хората са ги продавали за роби. Това е тропата на конете всъщност, да. И на веригите, които робите, с които робите са вързани. Да, самото клаве, което е основно в Марокко, звучи много като бяг на коне. То е това. И има директна връзка пак с бразилската музика, много странно, защото има грув, който е идентичен. На пандейрото и на... те са просто еднакви. Явно нещата са мигрирали от континент на континент. Да, със сигурност. Много е интересно, защото тези инструменти са събрали хилядолетна история на различни народи и са пренасени от една територия в друга територия. И наистина е интересно как влизат и в съвременната музика. Да. Например, знам, че този инструмент се ползва както от класически музиканти. Той се индийски, мисля, че е, нали да. Така? Това е индийски хармониум, който няма клавиши. Вместо клавиши имаш 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 отвора, които ти дават възможност да отвориш определени ноти, да затвориш други. И аз избирам какво. Ето, например, мога да почна от една нота. Звучи като акордеон малко. Да, защото вътре пластините са същите и се духа с този мех. И аз си го използвам някой път дори ето така. И мога да си я компонирам, което е пълен лук за мен. Жестоко. Между другото, прочетох, че този инструмент Шрути бокса, да. Има и електронен вариант, по-модерен. Видях едни като кути. Но интересното, което прочетох е, че ирландска изпълнителка преди доста години всъщност заимства този инструмент и започва да го използва в ирландската музика. Така навлиза и в Ирландия. И е много интересен, наистина. Връщайки се обаче в Марокко, ето там онзи инструмент искам да ми покажеш, който аз лично на снимките няма почти никаква информация за отар. Нали така? Да, ако не беше ти, благодарение на тебе всъщност, защото ме попита какъв е този инструмент, аз се поразрових и разбрах, защото до ден днешен не знаех, а го открих в България, колкото и да е странно, в едно магазинче Дар за горене, където често се появяваха марокански инструменти, които аз изкупувах тутък си. Това е един от тях и сега вече знам, че е отар. И ми е любимата китара, аз други китари не мога да свира. За горене? Да, за горене за магазин. Се казва магазина. Да, да. Просто. На мен ми запрече на гадулката. Да. Но се оказа, че всъщност северноафрикански инструмент аз видях. Да. Да, че е от там. Така, дай сега да видим какво е това, какво е. Много ми е интересно. Това е от фамилията на тези, които са... Това е с... Южна Америка. Да, Южна Америка. Ноктета от лама или от алпака, предполагам. А това вече са някакви семенца, които включително и тези са естествени. Тези са много интересни. Аз в интернет, като гледах снимки, бяха по-скоро тези. Тези са много интересни. Те са страхотни, защото могат да се слагат на крака и на ръце, да се танцува с тях. Точно така. Малко кукерска работа ми се струва. Аз ги използвам пак за шейкери, защото да дават много уникален звук. Перу, Аржентина, ето виждаме кадри и нашите зрители виждат отзад от нас. Да. Много цветната Южна Америка, където наистина се ползват за ритуални танци тези много. Откъде си ги носи? От тук в България ли си се здобивал с тях? Почти всичко е от Африка и от някакви магазини по света, които има такава перкусия. Този бендир и от Тара са от този магазин, който споменах, макар че аз от самото Марокко ходих в Маракеш и имам поне 10-20 бендира, но този се оказа много добър. Разлика, 10-20? Има, всеки е различен. Така ли? Различен. Това е? Ми колко е голям, каква е кожата, дали има 2 снера или 3, много са различни. Много са различни. Мога ли да пробвам? Може, да. А тези тук кончета, не знам какво са струни. Иначе няма да получиш това тази... Имаш един нисък и един висок, да, който ти дава 2 тона всъщност, а не един. Така ли се хваща? Не трябва тук да си слагам пръст. Ни слагаш го, за да получиш друг тон. Когато се отвориш, получаваш друг тон.
това е всъщност най-стария барабан на света. Той го има навсякъде. Това нещо е, когато се затвори от тази страна, се получава нашия тъпан всъщност. Да, френд дръма е основата на всички барабани по целия свят. Има го при индианците, навсякъде. Между другото, много интересно, гледах едно видео, в което изключително един от изпълнителите, те бяха група, използваше такива интересни вибрации на гласа си и тонове. И това, тази вибрация, която бендира дава, малко ми заприлича на един такъв звук, който всъщност човек може да издаде. Да, да, има нещо. Общо, да, страхотно. Аз са... много, много са интересни. Ай, това там какво е, което си сложил на стойката? Това вече не е старин инструмент, това е модерна измислица. Така ли? Да, waterfon или aquafon, защото става въпрос, че е тук има... Водна арфа. Да, има един резервуар, който има малко вода. Аха, вътре? Не знам дали, да, вътре в това нещо, защото по този начин може да се... Да се криви звука. Това в, според мен, е хорор филмите. Точно, доста се използвам. Леле, какъв звук. Направо космически. В по-странни музики го използвам с удоволствие. Сигурно, малко страшно звучи. Аз да. Прочетох, че в саундтраци наистина се ползва много. Матрицата видях. 100%, губят да. ми се сега други популярни имена, но в Матрицата ми направи впечатление, че също в саундтрака влиза използването на този инструмент и ти каза, че той е модерен всъщност. Да, това е измислено според мен. Прилича малко на, на китове, на така да. Под вода, звуците на китовете. Китове точно. И делфини, верно, че има нещо общо и явно това е инспирацията, не знам. Да, може би. Вероятно, между другото си мисля, че може би и хората, които пък са в зоо света, биха могли да ползват този инструмент за по някакъв начин да си комуникират с, с морския свят и с... с страхотно. Кажи ми, имаш ли някое наистина интересно запознанство, което е дошло покрай любовта ти да колекционираш? Защото знам, че колекционерите от цял свят си общуват. Ами да, например, човека, който изработи тази бира, се свързах с него от Зимбабве. Той е мастър и на инструмента, как да го свири и да го прави. И беше много приятна среща. Той е готов да дойде тук, но в момента е малко сложно. Затруднен със сигурност. Обещах му, че в един ден ще дойде, защото свирачи на бира не са били в България. Ще е много интересно. Роко, много ми е интересно и обещавам да направя един поп-стон материал за теб и за всичките ти пътувания. Искам сега обаче да влезем в рекламата. След това Анди ще ви разказва интересни неща от дълбокия интернет, но ние влизаме в рекламата с едно изпълнение. Може ли колегите само да... Давай да направим. Talk your dress.